Любим ютубър Делстон прави много яки клипчета, където разказва някакви неща, докато спуска брутални пътеки. Обаче на мен мозъчните клетки не ми стигат да спускам и да говоря. Затова си викам, ще говоря докато катеря нагоре. Само ето, като видя баира и ми скача пулса. Страшна дропсърма. Днеска е малко хладно. И Сопола тръгна. На слънчица е хубаво, но на сянка... Здравейте! На сянка е хладно. Имах един коментар от 10-те коментара, които имам на клипчета, който питаше да разкажа за колелото си. И няма да крия, че ми става много яко. Някой гледа и се интересува. Това си кефа. Не подценявайте подкрепата с коментари, лайкове и дизлайкове на нашинските ютубъри. Аз за колелото нищо смислено не мога да разкажа. Повече от това, което е разказано вече в интернет. Но мога да дам моята гледна точка, която е може би малко по-уникална. Вятър. Брат, не сме се разбрали така. Тук може би трябва да почна малко по-отрано, като кажа, че аз реално от колелета нищо не разбирам. Реално погледнато карам сравнително отскоро. Сега ще станат пълни 2 години. Почти нон-стоп каране, но все пак. Започнах с един инцидентно закупен хардтейл за крос-кантри, който беше страшна пръчка и много бързо го надраснах. След което след дълго проучване в интернет реших, че правилното колело за мен е трейл. Търсейки заместника на хардтейл от магазин на магазин, попаднах на Павето и по-специално на Бойко, който елата има много яко отношение към своите клиенти. Си поговорихме с него какви пътеки карам, как карам и защо. И той ми препоръча да си взема един крос-кънтри велосипед. Пардон, даун-кънтри. С който прекарах последната година и половина. Бих казал, че колелото беше страхотно, т.е. то все още е страхотно. Катеренето с него е песен, спускането с него е много приятно. И бих казал, че 95%
от пътеките, които карам. Спокойно мога да ги карам с него. Последната година се опитах да се включа в крос-кънтри състезанията, които се организират в нашата мила родина. Но след 5-6 състезания установих, че конкуренцията е твърде висока и изисква да отделиш твърде много време за това. А крос-кънтри карането не ми е от любимите. И реших да се върна към оригиналния си план. Да карам трейл с големите батковци и каки. Понеже се чувства вече много задобрял и реших да си взема по-яко трейл колело. И след поредното тежко проучване се спрях на Commencal Meta TR, който го бъдат мини ендуро заради гигантския му преден ход от 160 мм. Доста бях притеснен заради гигантското му тегло от близо 17 кг с педалите, което е почти 50% повече от даункънтри велосипеда. Сега ревютата, които гледах, казват, че колелото катери сравнително добре. И истината е, че колелото катери сравнително добре. Здравейте! Я да видим сега какво става на бясната поляна. Първите разлики, които забелязах спрямо даункънтри велосипеда, са, че вече можех да спирам уверено по надолнища, дори с доста висока скорост. И че не съм много по-бавен при изкачванията, но за сметка на това се чувствам скапан, когато се кача. Здравейте! Здравейте! Скапан и изтощен. Втората разлика, която направи бързо впечатление, е, че мога да не съм толкова внимателен, когато карам. Защото колелото гази и мачка навсякъде. Което позволява доста по-високи скорости при спускане. Тъжното е, че на повечето пътеки, особено тези, които не са по-технични и трудни, с даункънтри колелото съм по-бърз, което го отдаваме факта, че колелото е по-леко и много по-лесно за управление, особено при ниска скорост. Ами все още нещо бе да поддържам високи скорости. Супола тече. Ще бе да поддържам високи скорости все още, особено в остри завои, които изискват хубаво да наклониш колелото. Пулс ми се дигна яко. Здравейте! Приятна разходка! Тук няма говорене. Зона 4,7. Пулса в ушите.
искам да си кажа третото нещо, което забелязах. Това окачване има повече опции и настройки, отколкото аз мога да ги разбера. И като човек, който няма никакъв опит и никаква база за сравнение, нямах представа каква е правилната настройка. Бах ти дървото. След известно количество съвети и промени и по съвет на Ники Иванов, стигна до момента да направим телеметрия на окачването, докато карам, и да направим настройките спрямо това. Което видимо промени поведението на колелото по пътеките. В момента колелото значително лепне. Малко по-грубо е за ръцете, но пък сцеплението и контрола са идеални. Сега се насочваме към хижа Камендел и да ударим западната каменделска пътека. По-точно нищо не виждам. Като цяло това с телеметрията беше доста сполучливо. Бих казал, който има възможност да го направи. Другия вариант е разбирачите да помагат малко повече на необразованите си колеги. Защото това може би е един от другите основни проблеми, които срещнах в българското планинско колоездене, когато реших да навлизам в този спорт. Започнах да търся клубове, организации, които се оказват пълна града. Повечето клубове са супер неактивни. Може би разбираемо. Нещата се ограничават до приятелски групички, които си карат заедно. В която и аз съм в момента такава. Тук може би трябва шаут-аут на Любо Ботошаров за супер якия сайт, за справочника и за супер готините курсове за начинаещи, които организира. Което също препоръчвам на всеки, който се чувства неопитен. Има голяма разлика между това да изгледаш 10 000 YouTube клипчета и да си мислиш, че правиш правилно нещата и някъде те погледнат отстрани да ти даде обратна връзка. Обаче се оплесвам да се върна за колелото. От моята гледна точка на човек, който предпочита да се катери сам на самоход до пътеките, които спуска, и като човек, който обича да кара по-технични и трудни пътеки и да си излизам от зоната на комфорта, бих казал, че препоръчвам Коменсал Мета TR. Най-вероятно има и по-добри колелета. Съм доволен. И сега вече малко ще млъкна, защото осъзнавам колко ми е трудно да карам бързо и да говоря. Не знам дали сте карали с Нено от Biking Tours. Страшен шемет.
На него му се възхищавам на способността да не млъква докато кара. Много е потискащо, когато слушам на някой клип как аз пъхтя и дишам. И отзад се чува цареви чандол. А къде беше моята отбивка? Съвсем не ми се ходи до кикиш. Ето отбивката. Няма да успея да направя 1000 нивелации днес. Може би единствено негативна оценка за дропъра на Fox, който се прецака на втория месец и не се вдига, когато застане в ниска позиция. Трябва да го придърпвам с крака, което изключително ме затормозява. Тази предавка. Друга много важна разлика, например, ето това камено мостче, то не е мостче, този брод през реката. С крос-кънтри гумите е невъзможно да го мина без да се подхлъзна, освен ако не оцелят точно линията. Докато с тези гуми, особено с чисто новия DICE сектор отзад, няма проблеми. Здравейте, благодаря.
Здравейте, благодаря. Вчера ударих дренажера, надявам се да не е засмяна пак. Здравейте! Къде бяхме ние тук? Това нос. Надявам се, не съм изкривил диска. Стържен умрял. Оп. Например, това е една от отсечките, които е особено по-приятно с това колело, отколкото с крос-кънтри колелото.
Здравейте! Благодаря ви! Нещо ще изтървах пътеката. Благодаря. А миналата година мисля, че ето тук я изтървах. И се запилях. Много цели. Колко се полизявах. Наистина. Опа! Държи, Держи, цили!
Здравейте! Приятна разходка! Как го заходих този завой? Небезизвестният боянски слалом. Се забих от грешната страна. Здравейте! Благодаря ви! Здравейте! Благодаря! Тук трябваше повече отваряне. Здравейте, благодаря ви. Здравейте, благодаря. Никакъв шанс тук. Здравейте. Спокойно, спокойно. Благодаря ви. Здравейте. Здравейте. Здрасти. И на мене здрасти. Здрасти. О, ще се кача още малко да направя 1000.
Здравейте! О, да, ще станат. Здрасти! И няма да станат. Yes! Здравейте! Приятна разходка! Wow.